Сега, защо ви дадох този Еврокуп, който всъщност е Рубик куп? Защото Европа по някакъв начин прилича толкова много цветове, които би трябвало в един момент да се уеднаквят. Обаче, дали няма да стане едноцветна Европа, ако бъде подреден кубът Ивайло Калфи? Не, няма да стане едноцветна. Напротив, целта на Европа и така е създадена и мисля, че така трябва да продължава, не е да изземе националното, а да помага на националното. Точно това е проблема и примерно на България. Ние трябва да знаем къде отиваме. Европа ни дава инструментите за това нещо, а не да чакаме Европа да дойде и да замести националните власти. Така че няма как да стане еднородна Европа, но в същото време смисъла от европейската интеграция и смисъла и добавената стойност, която дава Европа на страните членки, мисля, че е достатъчно голям. Европа би загубила това, ако стане едноцветна. Част от силата на Европа е в многото цветове. Отчитане на всички регионални, в това число и национални особености, което пък не означава, че примерно би трябвало да допускаме Европа на две скорости или пък Европа да бъде малодушна, да бъде бавна и да бъде нерешителна или да бъде силна, да кажем, когато става дума само за свръхрегулация в някой битов сектор. Тоест, вие и двамата избивате този кос от ръцете на евроскептиците, които казват, че ще загубим националното си звучение, цвят в Европа. Аз не мисля, че бълната евроскептицизъм се дължи на някаква ново припламна любов към националното. Според мен това е по-скоро очакван ефект или дефект от начина с справяне с финансовата криза. Съвсем очаквано и това не е първата вълна. Между прочим, в предишни години и то от солидни държави основателки бяхме свидетели на вълни, примерно на протекционизъм. Това също е очаквано. По-опасното е друго. По-опасното е друго. Когато говорим за избягване от европейската орбита, едно е да коментираме стара държава членка, там геометрията и движещите сили на евроскептицизма са едни. Съвсем друго е европейския разговор за Европа в България. Той е съвсем различен. Ще стигнем до там. Обаче, коя е заплахата за Европа? Русия, Съединените щати, ислямизацията, загубата на конкурентно способност, липсата на общ език, като сравняваме с Съединените щати, евроскептицизма. Коя е заплахата? Заплахата за Европа е вътрешна, тя не е външна. Европа е най-голямата икономика в света, все още достатъчно бързо развиваща се, макар и след икономическата криза, с много добри перспективи, с най-добра демокрация и най-демократична система, защитена в света. Така че надали външните фактори са тези, които заплашват Европа. Европа е заплашена от вътрешни фактори. И най-парадоксалното според мен е, че националистите се появяват тогава, когато традиционните политически партии им остават място. Тогава, когато големите политически партии, това може да го видим и в България, започват да обясняват всички проблеми с Европа, успехи, ако случайно се намесят някакви, но по време на кризата надали имаш толкова много успехи, но се приписват на националните власти. Европа не може да бъде паравана или скривалището за национални проблеми или за неспособност на национални правителства и големи партии да си вършат работата. Тогава се появяват крайните. Вижте в Гърция какво се случва, появяват се крайно леви и крайно десни. И това е много опасно. Така, общо взето имате единодушие по този въпрос. Само като допълнение, аз считам, че най-голямата заплаха за Европа не идва от периферията й. По-скоро е свързана с опасността в Европа да няма достатъчно добри идеи, защото в годините винаги добрите идеи са дърпали, са движили Европа напред. И другата най-голяма заплаха, която също е вътрешна, ако в Европа няма достатъчно решителност. Предимството, с една дума, нали, за да излезем от извън куртуазните теми, кое е голямото предимство на Европа? Защото ако са това заплахите, кое й дава сила? Голямото предимство на Европа, според мен, е целият потенциал, който Европейския съюз дава. И финансов, и икономически, и демократичен. Потенциал, който страните членки биха могли да използват, ако те искат. Ако не искат или го използват по погрешен начин, проблема е национален, не европейски. Господин Дончев. Европа, вероятно, става едно от най-добрите места за живеене в света, което е най-голямото предимство и също време би могло да се превърне в заплаха. Аз искам, когато говорим за Европа, не за държавите членки, Европа да е по-бърза и по-решителна, особено когато говорим за теми като иновации и растеж. Сега ще говорим за тях, само да обясня на зрителите, защото обикновено всичките ми гости и вие двамата сте
така добре познати тук с атмосферата в студиото. Каня всеки един по-отделно. В сряда това ще бъде Илияна Йотова, след това Лукарски. Просто програмите на Калфин и на Дончев се припокриха и затова те приеха да бъдат в един и същ ден за този дебат. Обаче, идвате и двамата от предизборна кампания и продължавате. Въпросът е дали в България при тези срещи българите вече възприеха, че Европа не е само парите, фондовете, безвизовото пътуване, но и че една идея, чиято цена трябва да бъде плащана. Една идея, която трябва да бъде отвоювана. Ето сега ще говорим и за Украина. Господин Калфи. Това, което аз виждам, е, че ентусиазма, свързан с Европа, намалява. Ако в този смисъл казвате ценности, сигурно това, което са очаквали българските граждани, не се случва. И това се дължи на факта, ако питате хората защо, те ще кажат... Защото сме бедни. Не, всеки ще каже аз какво съм получил от Европейския съюз. Защото хората, които живеят в България, да, дали имат възможност или голяма част от тях да ходят на почивки в Гърция или да изпращат децата си някъде в Европа, това, което се усети от много български семейства. Да, семейства. Обаче ходят да работят в Гърция. Някои издържат родителите. Някои от тях, да, но естествено голямата част от българските граждани, да, дали има семейство вече, в което да няма хора, които са на горбети, които искат да видят семейството събрано. Проблема е, че Европейския съюз, по начина, по който 7 години в България ние работим в него, засили изключително много социалните неравенства. Той направи едни хора, малко хора, изключително богати и огромната част от хората изключително бедни. Не е виновен Европейския съюз обаче за това нещо. Виновен е начина, по който българските правителства решиха да усвояват европейските средства. Значи, парите важат повече от идеята, така ли? Не, това, което виждат хората е, че едни хора изключително много забогатяват от Европа. И Европейския съюз и начина, по който, отново казвам, не е виновен Европейския съюз, но начина, по който той работи в България, допринася за това нещо, докато е масова бедността в държавата. И това нещо трябва партиите. да се промени. Виновни са, естествено, партиите взимат политическите решения. Виновни са основните партии в България, които не дават перспективата на България. Какво искаме ние да постигнем? Ние до сега задали ли сме си въпроса, след членството в Европейския съюз, каква икономика, примерно, искаме да имаме? И как може да използваме европейските инструменти за нея? Защото начина, по който ги използваме, е огромно социално разделение, забогатяване на малко и обедняване на много хора. От един въпрос преминахме в друг. Темата беше как се усещат тези избори при срещите с хиляди граждани. Европейската идея, защото за нея много се говори. Да, но няма как да не взема повод от това, което каза господин Калфин. Аз не считам, че Европейския съюз, пък още по-малко европейските пари, са мотора за неравенството в България. Може би с някакво изключение, ако говорим за земеделските субсидии, те наистина могат да генерират неравенство и дефект, който е поправен в новия регламент, когато говорим за директните плащания. Но има един друг въпрос и ние не може да го подминем. Често разсъждаваме за тези избори като за, примерно, за обичайни, дори с една идея, по-скучни избори. Което не е така, защото тук залогът е много по-голям и аз съм радостен, че при всичките срещи с хора този залог се усеща много добре. Това не е борба, коя политическа сила, колко представители ще изпрати в Европейския парламент. Грешка би било да четем изборите по този начин. И без да натоварям ситуацията с излишен драматизъм, от резултата от тези избори до голяма степен зависи пулса, зависи температурата на геополитическата ориентация на България. До голяма степен тези избори могат да бъдат четени като избор за или против Европа. И това не е само мой прочит, това е прочит на голяма част от гражданите. Така, това нищо не е окончателно, така ли? Не знам в кой смисъл нищо не е окончателно, но абсолютно... Нищо не е окончателно като изборът на България и на българите за Европа, евроатлантическата ориентация. Разбира се, европейската идея беше единствената и може би последната, която консолидираше българската нация. Ние знаехме къде отиваме и всички бяха в подкрепа на тази цел. От тогава насам политическите партии не са в състояние или не искат да поставят цел. Аз изцяло не съм съгласен с това, което казва господин Дончев, че европейските средства не водят до неравенство, до огромни неравенства водят. Две дозини фирми, вие споменахте земеделието, две дозини земеделци си делят над 1,2 милиарда, над 1,3 милиарда милиона лева субсидии само годишно. Докато останалите едва му оцеляват. Но също и в строителството пет фирми печелят огромни
огромните средства в строителството, където отиват основните това средства. Това са камъни във вашата градина. Няма как да има по този начин равенство. Тези, по начина по който се използват тези средства, те се наливат в общо взето активите на много малко бенефициенти на тези средства. Така че това е огромен проблем и това нещо трябва да се промени. Вие така леко казвате, новия регламент решава въпроса, нищо не решава. Новия регламент казва, че на най-големите ще има известно намаление на плащанията. Няма таван. Тавана, решението в регламента, господин Дончев, е всяка страна да реши дали има таван или не. Точно така. А тавана вече е национално решение. Примерно настоявам в България да има таван на големите плащания. Не знам вие на какво мнение сте. Между прочим, в първоначалната версия на регламента така, предложението беше много по-радикално. Сега то е оставено в правомощията на държавите. То беше 150 хиляди евро максимум. Точно така. Това е оставено в правомощията на държавите членки, за да няма подобно крайно изкривяване на пазара. Нали, ако трябва да бъдем точни, когато коментирахме дали европейските пари могат да генерират неравенство, аз категорично споменах като изключение сектора земеделие. Не изключение. И каквито и спорове да имаме в тази посока, тук очевидно мислим по един и същи начин. Колкото до фирмите и изпълнители, само да напомня, че не са бенефициенти, те са подизпълнители. Също така, един подобен прочит не е съвсем коректен, защото ако направим пълен прочит, ще установим, че много европейски компании, които не са български, са участвали в изпълнение на особено на сложните инфраструктурни обекти. И това е напълно очаквано и напълно нормално, особено в първи програмен период, особено когато говорим за нетипична инфраструктура, примерно за съоръжения, за пречиствателни станции и така нататък. Факт е, че голяма част от българските фирми нямаха експертиза в тази сфера. Радостната новина тук е, че след няколко години практически опит, партньорство в рамките на консорциуми, те вече ще бъдат готови не само да правят същите дейности в България, но да изнасят подобна услуга в други страни. Това е един безспорен факт, който не може да отчетем. Аз имах среща с представители на строителната камера в Бургас онзи ден. Така са направени вътрешните правила, че освен тези няколко големи фирми, които участват в големите проекти, други няма как да се доберат до там. Поради простата причина, те са неща на българската уредба, че те не се признават за подизпълнители, а за доставчици, което не им дава възможност да придобиват опит, с който пък да кандидатстват по по-големи проекти. Освен това, по много от проектите, включително общински проекти, имаше фирми извън Европейския съюз, турски фирми, строеха площади с средства на Европейския съюз. Да не говорим, че тогава, когато говорим за общински обекти, в много от случаите въобще фирмите от този регион не бяха използвани, а идваха от другия край на страната. Отново, ако погледнем и ние настояваме за абсолютно пълна прозрачност по отношение на кои са изпълнителите, кои са подизпълнителите, ще видим, че има огромна концентрация на европейските средства в малко. Има ли системата? Когато коментираме прозрачността, тя се е превърнала почти в опорна точка в тези избори, дори чух за... То не е лошо, не само в тези избори. Не е лошо. Дори чух, че има кандидати, които щели да настояват всеки договор с европейското финансиране да бил публично достъпен. Аз все пак да напомня... Ние сме от тези кандидати. Да, само да напомня, това е лесно решимо. Отивате в EU-Funds, в публичния модул на системата ИСУН. От около 3 години всеки проект с европейско финансиране има пълната информация за него, бюджетът, изпълнителя, какво включва проекта и дори кои са подизпълнителите. И тази информация се актуализира или поне би следвало да се актуализира. Има ли системен в реално проблем? Време. Но въпросът е друг. Една тема, която може би е... Имаме страшно много теми. Страни от големия разговор, но това е системата за обществени поръчки и на българско, и на европейско ниво. Това, което спомена господин Калфин, е една от традиционните блоки, особено в населените места в страната. Как така се случва, че тази община възлага обществени поръчки понякога за десетки милиони? Местните фирми, примерно, нямат никакъв достъп до този ресурс и не могат да се явят в качество на основни изпълнители. Нормално е да има подобна реакция, но нека да напомня, че нормативната уредба, говорим и за директивата, и за закона за обществените поръчки, който трябва да съответства на нея, е категорична. Всякаква преференция по регионален, по национален признак се счита за дискриминация. И това е напълно невъзможно, за съжаление, в новия регламент, в новата директива, когато коментираме обществените поръчки, ситуацията не е много по-различна. Добре, има ли системен проблем? Тоест, има ли проблем с това, че има корупция, че няма достатъчен капацитет сред по-низките равнища на българските фирми, на обикновените бенефициенти, особено в областта на земеделието? Има ли системен проблем, който може да бъде променен? Не, истината е, че особено строителния бранш, както разбира се и държавната администрация, не беше до край готова да се ползва от всички предизвикателства и всички възможности при влизането ни на България в Европейския съюз. Извървян е болезнен път. И аз считам, че и администрациите, и особено строителния бизнес са много по-готови да се справят с всички предизвикателства и да могат да ползват оптимално възможности, които се дават.
едно изречение, отиваме на другите теми. Аз мисля, че има един огромен системен проблем, свързан с европейските средства, и те са, че ние смятаме, че основен критерий колко от тях са похарчили, кръстени, любезно усвоени, а не казваме какво променят те. Тогава, когато не създават работни места, тогава, когато не създават конкурентоспособност, тогава, когато се правят безмислени ремонти, които на следващата година се развалят и се разпада това, което е строено, това са едни похарчени пари, но не са средства, които издърпват българската икономика. И точно за 7 години ние не видяхме българската икономика да тръгва благодарение на европейските средства. Това е големият въпрос. Това е системният проблем в България. Господин Калфин, господин Дончев. Аз мога да се съглася с част от изказването и да поспоря по другата част от изказването. Спор нямаме, че основният критерий, основното мерило за средствата от Европейския съюз е не обема плащане, не усвоените пари. Това, че си похарчил едни пари, дори това да е законосъобразно, все още не означава, че си сторил нещо добро. Това, което не съм съгласен, е, че от европейските пари няма ефект. Напротив, особено в най-тежките години на кризата, когато коментираме между 2009 и 2011, ако не бяха европейските пари, България със сигурност ще бъде в много по-тежко състояние. Дори към момента те представляват над 50% от инвестиционния ресурс на държавата. А това, че има 1, 2, 3, 5 или повече проекти, които не са особено смислени, това е интересна тема за разговор. Само да кажа, че проект, който е с лошо качество или път не може да докаже социалната си стойност и приложимост, може да се наложи парите да се върнат, да се върнат обратно. Но... Да. Големият проблем е това, тъй като Европа, нали, трябва да реши основния проблем, който е глобален, с конкурентоспособността. България трябва да реши глобалния си проблем с бедността и също конкурентоспособността. Как този следващ програмен период, как може да бъде променен софтуера, за да може тези средства да имат ефект? Как могат да променят икономиката? Как могат да променят трудовия пазар, земеделието? Хайде, добре, ще сложи таван, както вие казвате. Това, което аз бих... Таван е един от елементите. Да, това, което аз бих така нагледно даже изобразил, ако имаме сега една фуния обърната с тясния край надолу... А това е прословутата фуния. Какво трябва да се обърне предвид с широкия край надолу. Следващите години ще влизат средно около 4 милиарда лева годишно в България. Средно. Говоря, ако равномерно върват европейските фондове. Половината за земеделие, половината за регионално развитие. Тези средства трябва да стигат, независимо в коя област, до малки и средни производители. Тези, дали ще има конкурентоспособност? Тя така се създава конкурентоспособността. Тогава, когато изливате средствата в няколко производителя, които вече са си купили най-модерната техника и си купуват космически кораби, за да обработват земята, тогава няма смисъл. Няма я тъканта на икономиката. Не може икономиката да се държи. Това е характеристика на бедните държави, африкански, латиноамерикански, в които се изнасят суровини. Има няколко богати фирми и всичко останало тъне в мизерия. Как се обърне? Какво значи това да обърнем в фирми? Това означава да се направят всички програми по такъв начин, че големите да не се подпомагат по начина, по който се прави в момента. Те са достатъчно големи да се справят, аз не съм срещу тях, но ресурса финансовия да се насочи към по-малки, за тези, които произвеждат, създават работни места и добавена стойност. Прекъсвайте се, защото иначе става много сложно. Хайде да започнем от сектора земеделие, освен таваните, освен лимитите, за да не се фаворизират само големите земеделски производители и да се наказват малките, има още една тема. Аз категорично считам, разбира се, това до голяма степен е в ръцете на правителството, че повече възможности трябва да има не само за обичайните земеделски браншове, които бяха подпомагани предишните години, а и за овощари, и за... С принадена стойност. Точно така, защото считам, че потенциалът в животновътство, в овощарство, в зеленчукопроизводство на България не е до край изчерпан. А когато коментираме факторите за растежа, аз примерно много се радвам, че така не влизаме в тема с популистка нотка, дали се яде асфалтът или не се яде. Най-малкото господин Калфин знае, че имаме задължителен дял на кохезионния фонд и парите за тежка инфраструктура не могат да бъдат харчени за нещо друго. Но освен инфраструктурата, тя не може да бъде тема за коментар. Ние имаме задължителен дял от европейското финансиране, което отива за тежка инфраструктура. По-интересен е въпросът. Примерно средствата от Европейския социален фонд, средствата от Европейския фонд за регионално развитие, как най-добре да бъдат инвестирани в фактори, които ще генерират растеж. Как? Вие какво предлагате различно от Калфин? Аз мога да приема аргумента да мислим за по-малките производители, за малките средните предприятия, разбира се, с известна доза условност, защото аз не случайно споменах, че самото европейско законодателство, особено в сферата на възлагането на обществените поръчки, не позволява. Той не дава инструментариум на държавата членка пълноценно
ценно да води такава политика. Не е така. Тя дава общата рамка, държавата членка си развива законодателството за конкретните условия, конкретните проекти, конкретните приоритети. Доколкото броя себе си за наистина експерт, провокирам те скромността ми в сферата на обществените поръчки, ще споря, че това не е така. Всякакъв подход, свързан с... Конкретен пример, който вчера ми дадоха в София на една среща. Малка фирма иска да кандидатства за проект до 30 000 евро. Това е толкова и трябват, толкова и трябват за бизнеса, но и обществените поръчки ще засегнем. Толкова и трябват за бизнес. Минимумът, за който може да кандидатства по тази програма, е 200 000 евро. Те казват, на нас не ни трябва. Трябват ни 30, за да тръгне бизнес. Обаче никой не им го дава това нещо. Това не е европейско законодателство, това е национално. Тогава, когато говорим за европейско законодателство и за обществени поръчки, тогава вие казвате, че поръчките не налагат да се прави преференциалност. Да, но така се правят условията, че средствата така се насочват, че могат да кандидатстват една дозина фирми, даже половин дозина фирми от тях. Естествено е, че няма как така тогава местните фирми да участват. И не, това също не е европейско законодателство, за национално. Не, за съжаление и нормативната уредба на европейско ниво и практиката на аудиторите, защото все пак говорим за европейски програми, не предполага какъвто и да е тип фаворизация на местни фирми, което наистина е един тъжен факт. Не можеш да кажеш, тъй като тези са малки, аз ще им дам на тях и на големия, тъй като е богат. Една обществена поръчка, особено последните години аз наблюдавам и практиката на аудиторите, ако някой си позволи фирмата, която кандидатства или да бъде поощрена от това, че е местна, или пък не дай Боже, да има изискване, примерно фирмата да е местна, да е българска, да е от дадена област или дадена община, това означава минимум 25% финансова проекция. Тоест, има ли изход? Има изход, разбира се. Ще дам конкретен пример отново. Това, което го изпоменах. Има изискване в поръчката фирмата да има определена история. Ама това не е ли това дискриминация към големите? Е национално изискване. Това не е ли дискриминация, това е дискриминация когато мине към европейската сметна? Тогава, когато поискат определена история на фирмата, брой работещи и така нататък, това не е регионално фаворизиране и абсолютно не противоречи на европейското законодателство, но то насочва средствата към няколко фирми. Стоп! Е, това е проблем. Така, задълбахме в темата обществени поръчки, избегахме от една друга важна тема, кои са факторите, които генерират растеж. Разбира се, темата обществени поръчки е интересна на двамата, може би и на тримата, но по всяка вероятност не е най-интересната. Към всичко, което беше казано, трябва да се добавят категорично няколко сфери, които задължително трябва да бъдат осигурени с европейско финансиране до 2020 година. Без да е любима тема, аз не бих тук подценил, не бих пренебрегнал не с основен дял от финансирането, публичните администрации, доколкото те са едни от факторите, които могат да предопределят добър инвестиционен климат или да му попречат. Тук няма как да бъде изключена темата не като електронното правителство, електронното управление, което е много по-широкия формат. Абсолютно никаква рестрикция не съществува целият този процес да бъде осигурен със средства от Европейския съюз. Аз твърдя, че това също е фактор, който генерира растеж. И на първо място, фокуса на инвестициите трябва да бъде образованието и иновациите. Какво стана с дуалното образование? За дуалното образование аз от 3 години вода витка в България. Чувам всички да казват колко е хубаво, работодатели, колко е хубаво, синдикати, да. Сега правителството каза много е прекрасно това нещо. Само, че то не се случва. Нещо повече, законите, които се приемат в обратна посока. Но трябва да бъдем също наясно. Господин Дочев така очертава възможните гъвкавост в европейските средства. Като казва образование, има предвид, предполагаме, Европейския социален фонд, защото той е единственият инструмент, който помага нещо да се направи за образование. И то частично. Той е една четвърт от регионалните средства. Регионалните средства са половината от националните. Така че ние не можем да говорим за гъвкавост в един малък сегмент от европейските средства и да кажем, както до сега се казва, айде да дадем малко пари на общините, примерно да си направят електронното правителство. Електронното правителство, господин Дончев, аз съм готов и съгласен българските данъкоплатци да го платят. И ще се види, че им е много по-евтино да плащат електронно правителство, отколкото да плащат тази администрация. Нека не намесваме европейските средства, но европейските европейските средства. А как такъв случай да си обясним абсолютната липса на каквото е било движение в тази посока, дори липсата на приоритетност на стоящото правителство по отношение на електронното управление? Тази тема просто не присъства. Каквото това и настоящото. То просто нищо не се променя от предишното и сега. Само се изливат едни пари. Това опира ли до въпроса, извинявайте, имаме страшно много теми. Опира ли въпроса до голямата тема, която се обсъждаше и на европейско равнище за консолидацията на бюджетите? Вие искате да бъде отменен плоския данък, вие казвате нищо подобно. Изобщо, трябва ли да продължи тази политика на консолидация на бюджет? Тоест, да се живее с толкова, с колкото се печели най-грубо казано държавата?
данъчната политика е национална политика, не е европейска. В България е супер несправедлива. Данъците в България се пълнят от хората с най-ниски доходи и от бедните. Това е факт, който трайно се поддържа от различни правителства, включително и от настоящото. Не се говори за данък върху банките и финансовите операции, нещо, което е европейска политика или поне на част от европейските страни. 10 страни въвеждат този данък от последващата година. А в България дума не се казва. За съжаление, това е един от приоритетите на партията на европейските социалисти, който има един и същи председател и в България, и в Европа. Сергей Станишев. Да, офшорните компании. В България офшорните компании, поредното преобразование на закона беше закона на господин Делян Пеевски, който се бори с офшорните компании. Въобще данъчната система е супер несправедлива, но когато говорите за консолидация на бюджета, ние настояваме за няколко неща. Първо, съфинансирането от националните бюджети да не се включва в изчислението на бюджетен дефицит. Защото тогава, когато идват европейски средства, и държавата влага допълнително, за да се стимулират публичните инвестиции, не е нормално тя да бъде наказвана след това. Второ, ние настояваме, и това е голямата разлика, дали ще е Мартин Шулц или Юнкер, председател на комисията, това е искане на европейските социалисти, тогава, когато се гледат бюджетен дефицит, дълг, инфлация на страната, да се гледат равнище на бедност и равнище на безработица. Не може да гледаш само фискалните фактори и да неглижираш социалните. Да, това се случи в Гърция. Да. Аз не считам, че бюджетната консолидация е основната тема, която трябва да бъде свързана с растежа, най-малкото противопоставена по някакъв начин, доколкото аз дълбоко не вярвам, че с публични мерки, особено пък с бюджетни мерки, може да се генерира или поне да се гарантира растеж. Отвъд обичайния спектър с стимули. Значи бюджетната консолидация и практиката като правило да се харчат толкова пари, колкото се изкарат, по-скоро гарантира една стабилност и сигурност и не е фактор, който е свързан с растежа. Съвсем друг въпрос е каква е данъчната система в България. Аз не съм съгласен с господин Калфин, че тя е неудачна. Може би ще дойде. Не само, може би ще е супер несправедлива. Товарва хората с ниски доходи. Може би ще дойде време, когато би следвало плоския данък да се преразглежда. Не говоря само плоския данък върху доходите на физическите лица, но този момент не е дошъл, защото да напомня, че България е страна, която отчаяно се нуждае от инвестиции. Подобна данъчна политика е един от факторите, който би направил България атрактивна. Съвсем друг въпрос е, че аз преди година и няколко месеца прекарах седмици в спорове в различни телевизионни студия с представители на българската левица, дали трябва да падне плоския данък или да не падне, като огромния, основния предизборен ангажимент беше той веднага да бъде отменен. Цяла година това не се е случило, което в конкретен случай според мен е за добре. Защото, както каза в това студио, Али Осман Имамов и не само той, това ще остане докато бъде тази управляваща коалиция. Много бързи отговори и ERM2, и еврооблигациите, и след това отиваме така към по-глобалните теми. Трябва ли България поне да кандидатства за предверието, антрето на приемането на еврото, което е ERM2? Този въпрос е малко по-широко, с две изречения ще ми позволите. Европа се променя и няма да бъде съща след няколко години. Около еврото и в еврозоната се генерира съвсем нов вид интеграция, който е много по-силен. Включително се говори за институции, като парламент, комисия, отделен бюджет и така нататък. България или ще участва, или ще остане в периферията. Въпрос наш да решим е дали имаме интерес Никой от това не нещо. Го поставя този това, въпрос. Което, да, и това е големия проблем. И това, което България трябва да реши, е да си постави за цел да прецени всички изменения, които се очакват, да види какво е в нейния интерес и да си постави цел. Има ли интерес извън еврозоната? Според мен България трябва да си постави за цел влизане в еврозоната, може би 2018 или 2020 година. Включително това може да мине през референдум, но сега по-рано, не в последния референдум. Момент. И да подготви икономиката си, което значи целенасочено да инвестира не в това разделение, което е в момента, така че да бъде по-конкурентоспособно. Приемането на еврото може да крие някои дефекти, те са известни, но в случая става дума за много по-сериозен избор, и в това число е политически избор, не само икономически. Това е до голяма степен решение къде иска да бъде държавата, дали иска да бъде в ядрото на Европа, не говоря за географското, или в периферията. Аз считам, че България няма друга альтернатива, няма друг шанс. Тоест, вие сте възможност. За ERM2, за приемането на еврото. Ако искате едносричен отговор, да. Сега влизаме в глобалните. Еврооблигации трябва ли да бъдат издавани? Зрителите знаят какво означава. Абсолютно. Еврооблигации да се обобщава дългът. Издаването на еврооблигации означава Европейския съюз да може да набира заемни средства. Нещо, което той и штурците да плащат за мравките. Не може да прави. Това е необходимо, за да се поддържа единната валута. Няма механизъм за единна валута, в който няма фискални трансфери. Господин Домчев. Това е една от
темите, където по повод конкретен частен случай коментираме колко интегриран всъщност искаме да бъде, да бъде Европейския съюз. Между прочим, така най-болезненият разговор по отношение на еврооблигациите по-скоро отмина. Той беше преди около година, половина или две. Да, доколкото аз вярвам, че решението е повече Европа и Европа би следвало да бъде повече интегрирана, мога да изкажа положително становище. Така, отиваме към с Украина. Юнкер ще трябва да се сбъде. А защо с господин Юнкер винаги трябва? Защо винаги с господин Юнкер трябва да сме едно и също? Може да гласувате друго. Украина, какво е това? Вие казахте, наследство на Съветския съюз, просто проблем на Запада с Украина, характера на Путин. И решението или просто е на Екатерина Велика продължаване на стремежа към Южните морета? Не бих казал. От много добре познаваме политиката на Русия, на Съединените щати и на Европа в този регион. Това е действително геополитически конфликт. Въпросът е страните около Русия, става въпрос не само за Украина, но Молдова, Грузия, Азербайджан и така нататък, дали ще влязат в вражески, както Русия го приема, военен пакт и военен съюз. Троянския кон къде е в цялата история? Не мисля, че има троянски кон. Тук действително разговор е на равнище между двете основни сили. Аз пък бих направил съвсем различен прочит, като в центъра на прочита ще не толкова Русия, не толкова Украина, колкото самата Европа. Този конфликт, той не е в периферия, той е буквална граница на Европа, трябва да накара Европа да зададе няколко въпроса. Когато говорим за външна политика, когато говорим за сигурност, дали скоростта, с която взема решения, дали решителността на всички мерки са достатъчни, защото според мен не са. Дали какви са мерките, които Европа може да вземе? Тя няма военни мерки, няма и икономически мерки. Военни мерки, дай Боже, такъв сценарий да не бъде обсъждан, да не бъде обсъждан никога, когато говорим за военни мерки. Кои са инструментите на Европа тогава? И примерно нека да напомня за резолюцията на парламента по отношение на Южен поток. Това е конкретно политическа. Тя е една много спорна резолюция, която моята група на социалистите не я подкрепи. Примерно. Огромната част от решението на групата е да не я подкрепи. Имаше депутати, които я подкрепи. Колкото знам, има само един гласувал против от групата на социалистите. Решението на групата на социалистите е да гласуваме въздържали се заради текстовете, свързани с икономическите санкции и Южен поток. Въпросът е, че това е сигнал за Европа, как тя е в състояние да реагира на подобни кризи. Как реагира България с Южен поток? Защото чухте за процедурата, която не е наказателна, но е жълт картон. Сега, това, че енергийният закон се променя копи-пейст по разговорите с Москва, Газпром. Проблема с Южен поток в момента е един. За енергийния закон. Махам на страна натиска да с Южен поток да се използва за инструмент за натиск върху Русия, който смятам, че е недопустимо. Южен поток, договор, който е сключила България и Русия, противоречи на третия енергиен пакет, както и на останалите пет страни от Европейския съюз. Те са идентични договори. Пакета влезе в сила след като те бяха подписани. За съжаление, нито предишното, нито сегашното правителство проявяват каквато и да било инициатива да предоговорят заедно с колегите си от другите пет европейски страни договора. Сегашното правителство го прехвърли на господин Йотингер да преговаря, който 100 пъти каза, че това не му е приоритетен проект. Така че мисля, че и предишното, и сегашното правителство са изключително пасивни. Какъв е риск? Риска е ние за пореден път да изпаднем в абсурдната ситуация, която е където и да мръднеш, да губиш. Имам перфектен договор с Русия от тяхна гледна точка. Те ще построят частта на Южен поток. Ако ние не пуснем газ или не го довършим, ще трябва да плащаме на устойки там. Ако го довършим в този вид, ще трябва да плащаме глоби на Европейския съд. Ние да седим и да чакаме някой друг да ни реши проблем. Когато коментираме Южен поток и съответствието му с европейското законодателство, има един интересен нюанс. Той показва как европейското законодателство е не само добро от гледна точка някакви абстрактни европейски принципи, как може да бъде добро конкретно за конкретна държава членка. Южен поток е такъв пример. Ако той съответстваше на европейските норми, специално на третия либерализационен пакет, това би означало, че по тръбата може да се транзитира и друг газ, което може да се окаже конкретно и много важна тема за България само след 2 години, предвид очаквания добив на газ от Черно море. Да не поставяте шистовия газ на дневен ред. Не, говорим, моля да бъдем коректни. Аз за това искам да уточним. Моля да бъдем коректни. Коментираме добива на конвенционален газ от Черно море. Никога не съм споменавал нещо свързано с шистовия газ, макар че то е интересна тема. Но пример е друг.
как съответствието на европейското законодателство предполага конкретни ползи за държавата членка. И аз това, което не мога да разбера в действията на правителството, как страната, как правителството е в състояние да се откаже от подобни бъдещи ползи. Не коментирам изобщо тона и начина, по който се развиват отношенията с Европейската комисия. Когато България не е съгласна с нечие предложение, тя, разбира се, може да изрази позиция, но в случая говорим за нещо съвсем различно. В случая говорим за хитруване на дребно. Предложението не е внесено от правителството, пък е внесено от двама депутати. Подобни сигнали вредят изключително много на имиджа на България. Така ли е, има дълготрайни лоши последствия. Аз съм съгласен с господин Дончев, че прекалено много станаха законопроектите, и то важни, които се внасят от депутати, а не от правителството. Четох някъде, че правителството за една година е внесло 3 законопроекта. За знака говоря. Което показва, бил съм и депутат и член на правителството, депутат не може да пише закон. Той няма експертизата, той може да промени закон. Това, което казва и господин Дончев, е точно така. Ние не трябва да се отказваме от тази възможност. Въпросът е технически възможно ли е на дъното на Черно море да се включи нов източник, или това може да стане на земната територия на държавата. Да, разбира се, може да водим и инженерен разговор, но основната геометрия тук е друга. Защото говорим за България в Европа, говорим за отношенията с Европа, доколкото приемаме, че Европа не е нещо различно. Така е, става въпрос, че не съм чул някой да казва, че ние отказваме да приемем правилото за пускане на допълнителен газ през Южен поток. Това би било скандално, но никой не е казал. ОМВ варианта и Румъния. Добре. Разбира се, отделен въпрос, който не бива да бъде забравен предвид тази драма в момента. Все пак, каква е цената на проекта? Защото цената на проекта в крайна сметка е свързана с бъдещите приходи и ползи на България. Изразиха се редица експертни становища, че цената, която се коментира през последната година, е много различна от реалната. С експертите, както казах, има корупционна възглавница. Преди да влезем в последните три въпроса, които са от политическата злоба на деня, само да кажете за енергийният Европейски съюз, Европейският енергиен съюз. Подкрепяте ли го или не? Идеята на Доналд Туск. Не само, че го подкрепяме, но бих оспорил идеята на Доналд Туск, защото поне когато аз бях външен министър, България участваше в подобна инициатива и ние предлагахме договорите за внос на газ с Русия да се правят заедно от Европейския съюз за всички страни членки. Тогава Германия блокира това предложение. Категорично добра идея, добра инициатива. Нека да напомня, че енергиен съюз няма, защото последно време чух някой да го коментира като реалност. Това е идея, това е инициатива, която трябва да бъде подкрепена. Само че това е функция на същия този въпрос, който няколко пъти повдигам. Колко Европа искаме и колко интегрирана искаме да бъде Европа. И докато не бъде намерено принципно решение, тема по тема ще бъде изключително трудно. Добре, накрая обещах на зрителите няколко злободневни въпроса. Първо, кой стои зад Бареков според вас? Господин Бареков очевидно разполага с огромни ресурси, които надали са от заплатата. Но търсете някой, който има възможност да финансира една така много скъпа кампания. Имаше един любопитен твит. Не знам кой стои, но очевидно е много богат, съдейки по пишната кампания, по всички разходи, които се правят, което, разбира се, проблем само по себе си, по-големият проблем е друго. Защо в Европа няма ГМО партии? С по едно изречение. Защото обществото има чувствителност. В Европа не се раждат едни крилати политици, които нощем им светят ореолите над главите. Обществото позволява или не позволява на политическите партии да се държат по определен начин. Българското общество е прекалено търпеливо към партиите и предишното, и сегашното. Заради критичността, заради вътрешните имунни сили на обществата, които не биха търпели един, примерно, европейски дебат да бъде заменен с мексикански вълни и кебапчета. Обаче това не стана. Още един ваш депутат от ГЕРБ напусна парламентарната група. Румен Петков, един от тенорите на АБВ, беше извикан в полицията с оттечка на информация. А защо тенор? Може би да е баритон или дори бас? Защо добре. Това, което се случи с Румен Петков, и ние днес публикувахме едно отворено писмо, една серия от безобразен натиск на държавата. Между другото, почна по времето на ГЕРБ господин Дончев. Видях, че вчера казва, трябва да се отървем от страха. Той започна при вашето управление, господин Дончев. За съжаление, продължава и сега. Тотален натиск на държавата върху хора, които се идентифицират с определена идея. Няма да ни оплашат. Но това, което се прави в момента и по отношение не само на Румен Петков, ами и на хора, които са свързани с АБВ от държавната машина и от силовите институции, абсолютно неприемливо, не отговаря на нито един стандарт европейски. Не, аз със сигурност ще коментирам напусналия колега, но няма как да не коментирам темата за страха. Аз обиколих огромна част от България, говорих не, че съм спирал с много хора. Ситуацията в страната е изключително критична.
Не може човек, ако е инакомислящ, ако има неправилни убеждения, примерно различни от представители на някоя дирекция на държавна институция, да не може да си изведе животните на паш. Или да не му се изкупува млякото, или да не му се изкупува тютюна, или всичките му родини да се уволнят от държавна служба. Това е със същата геометрия отношението към местните власти. Аз съм бил кмет, виждал съм всякакви чудеса, но това, което се случва в момента, никога не съм го виждал. Подобно неравнопоставено третиране на общините според политическата им ориентация. Господин Дончев, само един факт да ви кажа. По времето на ГЕРБ от 2009-2013, 86% от публичните средства от българския бюджет отиваха в общини на ГЕРБ. 86%. А страха започна не случайно. Вашия ръководител на щаба предизборния господин Цветанов има 4 обвинения по този случай. И те са му малко, ако питате мен. Да, разбира се, съдът ще каже в крайна сметка дали господин Цветанов е виновен или... Ето това е чувствителността на обществата. Кажете в кое общество ще допусне лидер на щаба на една партия да е с 4 обвинения, шефката на премиерския кабинет да е с друго обвинение и ние чакаме съда някой ден нещо да реши. Когато коментираме как се разпределят европейските пари, мога да ви гарантирам в качеството си на, както се казва, отговорен за целият този процес, ще са достигали до всяка община, която има експертиза да ги управлява. Точно една, до богатите, до една минута имаме. Точно като говорим за чувствителността, днес Бареков каза, че предлагал вице-президентката Маргарита Попова да бъде следващия служебен премиер, защото така тя щела да се раздели с президента, когото не понасяла. Вашия коментар. Що ни занимавате с господин Бареков? Не, с Маргарита Попова. Маргарита Попова? Трябва ли тя да се отегли като Блага Димитрова, след като е явно, че не се харесват? Или по-скоро тя не харесва президента? Това не е работа за харесване. Те не са отишли в тази канцелария. В крайна сметка те са кандидати на ГЕРБ. Да, но тя прави избрани заедно и тя прави изявление. Да, мандата. Вашето мнение. Толкова по-зле. Трябва ли да си подаде оставка или не? В президентската администрация. Подаването на оставката е личен проблем. Администрацията върви на куцкак и това е очевидно през последните дни. Нали? Не си представяте, че президента ще назначи, защото той трябва да назначава служебното правителство. Госпожа Попова заслужава. Това е особена нишка на комизъм. Аз наистина бих искал да коментирам господин Бареков, дори колкото ли е скучно, по-добре да бяхме продължили да се спорим с господин Калфин за процедурите по реда на закона за обществените поръчки. Доколкото Маргарита Попова и президента Плевнелиев са от семейството на ГЕРБ. Така е, но всеки има право на инакомислие, но да не забравяме, че президент, вице-президент, това не е колективен орган за вземане на решения, където може да се води качествен дебат и самият термин президентска институция не е до край коректен. Ние имаме президент, имаме вице-президент. Добре, точно 20 часа и 45 минути. Благодаря ви за този дебат. Успех на изборите. Ивайло Калфин от АБВ и Томислав Дончев от ГЕРБ. Благодаря и на вас. След малко продължава спорта с Николета Маданска. С вас ще се видим от това студио утре вечер в 19:30. Ще говорим за вотът на недоверие, който се иска от ГЕРБ на правителството Орешарски. Мой гост ще бъде Румен Овчаров, защото трябва да влезем в дълбочина на енергийната тема.